Какво става, футболни? Време и за нова класация в канала на Футболен мозък, която днес ще възхвали мъжеството на терена, ферплея, който често липсва във футболната игра, но и когато се появи там, знам, че всички ние, които обичаме искрено футбола, го оценяваме истински и вярвам, че точно тези моменти правят тази игра велика. Топ 5 великодушни постъпки на терена. В миналото съм ви разказвал за хора с здрав хъс, хора, които са се сбивали на терена, играли са твърдо за победата, но днес ще си говорим за фейерплей, днес ще си говорим за искрени човешки отношения. Преди да ви разкажа повече, блъскайте бутона subscribe и камбанката за още футболно съдържание. Изписвам до мен и Фейсбука, групата ни във Фейсбук, както и Инстаграма на Футболен мозък. А за сега приятно гледане! 5. Мирослав Клозе. През 2012 година големият нападател на Германия и рекордьор по голове от световното първенство Мирослав Клозе играе с екипа на Лацио в серия А. В двубой срещу коварния съперник Наполи, още в третата минута при корнер, топката е отправена директно към Клозе. При атаката на кълбото той посяга с ръка, когато вижда, че няма да може да вкара с глава. Действия, които остават напълно незабелязани от главния рефери и асистентите му. Все пак, Клозе вкарва топката в мрежата за 1-0. Играчите на Наполи са бесни. Заобикалят рефера и искат обяснение как може този гол да е зачетен. Тогава Мирослав Клозе отива при главния съдия и му казва, че е вкарал гол с ръка. Съвсем честно си признава. Едно е да спазваш правилата, друго е да надмогнеш спортната си злоба и да си признаеш. Тогава съдията отменя гола, а Клозе е поздравен от почти всички играчи на Наполи за жеста. След мача, който между другото завършва с победа 3-0 за Наполи, треньорът на нападателя Владимир Петкович заявява: Клозе показа, че е истински мъж. 4. Карлес Пуйол. Чували сте десетки пъти, че човек трябва да бъде смирен. Когато му ударят едната буза, да се обърне и да му ударят и другата. Колко души обаче познавате такива? Когато някой те удари или блъсне, най-нормалното е да отвърнеш, не е ли? През 2005 година дългогодишният капитан на Барселона Карлес Пуйол решава да търси обяснение за конкретна ситуация от защитника на Майорка Серхио Балестерос. Набранителя обаче въобще не му се обяснява, обръща се и плесва шамар на Пуйол. Един от съотборниците на кадрокосия лидер на Барса веднага тръгва към Балестерос, за да му отвърне с заслуженото. Това е Роналдиньо. Карлес Пуйол обаче не само не поглежда съперника и не реагира на шамара, а дори се впуска да го защитава и да спира Роналдиньо, хукнал към бранителя на Майорка. Стратегия, мисъл, лидерство, великодушие, да си над нещата, едва ли може да се определи. 3. Елвин Мамедов. Фейерплеят е жив. 2015 година, по време на матч между Интер Баку и Карабак в Азербайджан, за гостите е отсъдена съмнителна дуспа. Играчите на Интер Баку се скупчват около рефера, но той е категоричен. Категоричен в изпълнението си обаче е и халфът Елвин Мамедов, който нарочно изпраща топката фаут, за да покаже, че отсъждането на дуспата е било нечестно. Така той си заслужава аплодисментите и поздравленията на играчите на Интер Баку. Вие бихте ли го направили? Честно, пишете в коментарите. Подобни случаи има с няколко други играчи, един от които е румънецът Костин Лазар, който през 2009 година като футболист на Рапид Букурещ отказва отсъдена дуспа за нарушение срещу него и убеждава съдята, че защитникът е действал чисто и дуспа не е имало. 2. Джермейн Дефо. Едно е да правиш жестове като известна личност, просто защото се налага, защото трябва да даваш пример, да се показваш в добра светлина. Друго обаче да влагаш сърцето си напълно и жестът да се превърне в истинско приятелство. Брадли Лоури беше 6-годишно момченце, което страдаше от невробластом, вид раково образование при деца. Брадли беше истински голям фен на Съндърланд, с което си заслужи и няколко пъти да изведе отбора като талисман. И така на терена се роди едно приятелство между Брадли и звездата на Съндърланд Джермейн Дефо.
Нападателят прегръщаше хлапето, играеше с него, развеждаше го напред-назад, запознаваше го с футболистите, говореше си с него, учеше го, обясняваше му за играта. Дефо нямаше търпение Брадли отново да изведе него и съотборниците му преди матч, а често и отиваше да посети хлапето в дома му или болницата. Момченцето не успя да пребори болестта, когато Дефо разбра новината, написа в профилите си в социалните мрежи. Довиждане, приятелче мое. Ще ми липсваш много. Чувствам се благословен, че Господ те доведе в живота ми. Имахме страхотни моменти заедно, за които съм благодарен. Никога няма да забравя начинът, по който ме гледаше, когато се видяхме за първи път. Трудно ми е да го опиша. Коражът и смелостта ти ще продължават да ме вдъхновяват до края на живота ми. Сега си в обятията на Господ, а аз ще те нося винаги в сърцето си. Спи спокойно, мой най-добър приятел. Друг подобен пример е Георгиос Самарас от Селтик и малкият фен на детелините JBT. Хлапе с синдром на Даун. Самарас толкова се привърза към детето, което също беше често талисман на отбора, че накрая на сезона дори си подари шампионския медал на Джей. Пишете в коментарите за кои други подобни трогателни случаи си спомняте. 1. Джаба Канкава. Това е може би най-известният случай с истински спасител на футболния терен. Тук вече не говорим за фейерплей, а за живот и смърт. 2014 година матчът е между Днипро и Динамо Киев, който се явява пряк сблъсък за второто място в таблицата. При едно центриране вратарят на Днипро Денис Бойко удря неволно с коляно в главата Олег Гусев от Динамо. Сблъсъкът е толкова силен, че халфът пада на земята в безсъзнание. Гусев просто не мърда. Ситуацията става изключително драматична. Нужна е спешна намеса. В такива моменти трябва да се действа бързо. И това прави капитанът на Днипро, грузинецът Джаба Канкава. Той е човекът, който оказва бърза помощ на Гусев и буквално спасява живота му. Докато всички хора на стадиона са притаили дъх, Канкава се втурва към Гусев, стиска с ръка гърлото му по дължина в опит да избегне риска от задушаване. Той вади и езика на играча. След няколко минути Гусев си връща съзнанието, закаране в болница, където се възстановява от травмата. Канкава е национална Грузия с много мачове в кариерата си, доста от тях и с капитанска лента, но едва ли някой успех до тук се равнява с спасения живот на съперник. Подобни случаи е имало и преди във футбола. Джон Тери си гълта езика през 2007 и е спасен от лекар от щаба на Арсенал. Важно е да се спомене и името на Франсис Коне. Играч, който на практика изпада в подобна ситуация цели 4 пъти в рамките на 8 години. Във всичките тези пъти намесата на тогоанеца е моментална и животоспасяваща. А самият той казва: никога не бягай, ако нещо лошо се случва. Това бяха само част от футболистите, които с действията си ни научиха на уважение, смелост и мъжество. Кои вдъхновяващи жестове на футболния терен бихте добавили? Футболни, надявам се, че новата класация в канала на Футболен мозък ви хареса. Ако е така, блъскайте бутона лайк 1, 2, 3, 4, 5 пъти. Сабскрайбвайте за Футболен мозък с бутона Subscribe и камбанка, за да може да виждате първи клиповете. Както вече ви показах и в началото, имаме и Facebook, Instagram на Футболен мозък. Расте ми там доста стремглаво. Разбира се, и групата ни във Facebook расте. Харесва ми, че там сте активни, поствате любопитни, както и актуални неща, свързани с любимата ни игра. Оценявам вашата активност. Ще се радвам и тук да ми дадете предложения каква искате да бъде следващата класация в канала на Футболен мозък. Запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни! I just wanna win. LA BB, who we running with?